Здравейте, приятели! Днес много се чудих какво да направим като идея и да разработим и да дизайнем и да 3D принтираме. Идеите ми започнаха леко по лека да се изчерпват, до това се надявам вие да се включите тук и да ми помогнете. Долу в коментарите може да напишете какво искате да дизайнем и да 3D принтираме заедно тук. Защото моите идеи наистина са на прага и започват да се изчерпват. Плюс това не съм сигурен дали идеите, които ви показвам тук и дизайнвам, дали са ви интересни или не са. Но днес реших да направя нещо полезно отново за себе си. В кухнята има доста безпорядък с ножовите, които за съжаление няма моделна стойка и си ги държим в чекмедже с други прибори и така нататък, които са метални и по този начин ножовете се изхабяват. Затова реших да прекратя това и да реша този проблем, като си принтирам една стойка за ножове. Идеята за стойката за ножове взех от дизайнът, който вече съществува, или това е правоъгълна кутия, която е пълна с нещо като пластмасови спагети вътре. И по този начин, когато вкарвате ножовете, те седят изправени вътре, но не се изхабяват, защото се имат контакт само с пластмаса. Самата идея взех от това, но самият дизайн ще бъде коренно различен, но това ще видите, когато започнем да го дизайнваме. Хайде да започваме!
Така, 3D принтирането приключи. Сглобих частите. Те бяха 3 части. Дори не се наложи да използвам лепило, защото частите бяха много плътни, когато се сглобиха. И ето го и крайният резултат. Стойката, която честно казвам, ако принтирам в червено тази част, може би ще прилича малко на гъба, което не е лоша идея. Са тези отровните гъби, които не знам как се казват. Мисля, че беше гъба булка или нещо такова, няма значение. Така, това представлява, виждате процепите, които се пъкат ножовете, тези големите са за по-дебелите и по-големите ножове, по-малките за по-маничките ножчета. Честно казано, толкова отвори на мен са ми напълно достатъчни да се наредя абсолютно всички ножове. Говоря за режещи ножове, а не ножовете, които използвам за мазане, защото те са много повече и тази стойка няма да е достатъчна. Но да, кухненските ножове за рязане се побират перфектно тук. Доста е стабилна основата, когато се сложи самата тежест от ножовете, прави самата стойка доста стабилна върху плота. Така че дизайнът, който измислих и осъществих, мисля, че се получи точно така, както беше и в моята глава. Ако ви е харесало това видео, може да ме подкрепите с един палец нагоре. Отново напомням, че е напълно безплатно, но на мен ще ми помогне много за развитието на канала. Също така, ако не сте се абонирали за канала и искате да бъдете в течение какво се случва тук, може да цъкнете subscribe и камбанката за напомняне, за да може да бъдете в течение с децата, с което много ви благодаря, ако вече сте го направили. Това беше за днес. Идеята мисля, че се получи доста добре отново и мога да ви кажа, че ще видим в следващото видео.